Посрещам тук моите гости Цветелина Пенева, председател на Обществения съвет към ЦИК, и професор Михаил Константинов, математик, на който така се доверяваме, когато работим с числа и правим разни сметки. Обаче има и мнение доста сериозно по отношение и на машините, и до тях ще стигнем, професоре. Но първо, към госпожа Пенева, като председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия, как мина според вас вашата равносметка всъщност за изборния ден? Те първо ще видим грешки в протоколи, колко ще бъдат недействителни бюлетини, пък машините дали ще работят за балотажа и така нататък. Но на пръв прочит... Първо да кажем добър ден на зрителите. По наша оценка изборния ден премина сравнително спокойно. Това, което можем да отчетем, е неочаквано ниската избирателна активност за местни избори. Знаем, че на местни избори хората са по-мотивирани да отидат да упражнят правото си на глас. Нещо, на което не станахме свидетели вчера, въпреки че... Други ли бяха очакванията? Мога да кажа, че на последните местни избори избирателната активност беше около 50%, а на последните парламентарни от април месец около 40%. Имаше един за мен мит, а именно това, че машините са изплашили част от избирателите, и тогава, когато няма машини, имаме хартия, избирателите ще се върнат и ще гласуват. Е, това не се случи вчера. Избирателите не се явиха пред изборните помещения. Гласуваше се спокойно. Нарушенията не бяха значими по наша оценка. Това, което аз лично съм видяла, имаше секции, в които някои председатели на комисии бяха сложили 3 урни, например, в София, или 2 урни в страната, в които се деляха бюлетините за общински съветници и за кмет на община, просто да им е по-лесно на хората след броенето. Това е някаква хитрина, вероятно на тях лично да им е по-лесно. Въпреки че е в абсолютно противоречие с методическите указания, най-голямите нарушения фактически станахме свидетели след почти към края на изборния ден. Разбра се за една секция, в която не са стигнали хартийните бюлетини и се е наложило такива да бъдат размножавани на принтер и написвани с номера на ръка от председателя на секционната комисия. Това като недействителна бюлетина ли ще бъде отразено? Не, това са бюлетини, с които са гласували около 100 избирателя, и това е станало с изричното разпореждане на Централната избирателна комисия да се доправят бюлетини, и около 4 часа в тази секция в община Мездра не е могло да се гласува. Добре. Професоре, да започнем и с вас по отношение обаче на тезата за машинния вод, защото вие бяхте един от хората, които наистина застъпвахте тази теза, че като няма машини, ще има повече гласуващи. Не се оправда това на парламентарните избори. Сега нямаме машина, имаме само хартия. Тази избирателна активност също не е висока. Това е вашето обяснение. Изборната активност е такава, каквато е. При нас няма на местни избори долна граница за необходима изборна активност, така че резултатите са абсолютно валидни. Присъединявам се към мнението, че изборите протекоха без съществени нарушения. И нека да направим не толкова да се занимаваме с технология на изборите, а да кажем какви са основните политически изводи от изборите, тъй като вече резултатите ги знаем. Знаем общинските съвети. Давам само за пример, в Общинския съвет в София общо ПДБ плюс ГЕРБ ще имат 36 съветника, което е напълно достатъчно за едно удобно управление през целия 4-годишен мандат. Така наречената сглобка на централно ниво се повтаря с така удивително постоянство на всички по-ниски нива. В големите областни градове, в по-малките общини до някъде. Тоест, очертава се едно стабилно управление, тъй като в момента никой няма сметка да напусне сглобката, тъй като ще загуби. Аз лично предвиждам да няма в близко време предсрочни избори, а пък при местни избори няма как да има предсрочни. Така че това е важният извод. Сега, малката изненада е разгрома на ГЕРБ в София, но това е малка изненада, тъй като дали ГЕРБ ще бъде втори или трети, няма значение. Там се, знае, там се знаеше кой ще е кмета. Това ще е Терзиев. Още веднъж никакви изненади. Нека да обсъдим и само тия прочути недействителни гласове. Да, между другото, очакваме да видим колко момента... ще са. 660 хиляди бяха на предишните месеци. От 9 милиона. От 9 милиона гласа. Обяснете сега, да. Какво значение има това? Възможно ли да обърнат резултат тези стотици хиляди бюлетини? Понеже гласуват под 3 милиона души, като чуете за 660 хиляди, се хващате за главата. Така е, да. Това са над 15%. Е, да, ама не. Значи, на местни избори се подават около 9 милиона гласа. Подават се, всеки подава минимум 2 гласа за съвети за кмет, общински, а някои подават по 4 гласа. Така че тогава, когато се получиха тия много
недействителни гласове, се подадоха 9 милиона гласа. Недействителните гласове пак бяха много, но се дължат на един единствен вид избори. На кметските избори няма недействителни гласове в голямо количество. Там са 1-2-3%. Българин обаче не може да гласува за общински съветници с преференции. Медицински факт. Тук е един... Защо медицински факт, защото това е, това е любим лав на Илфи Петров в Златния телец. Когато става въпрос за нещо очевидно според Остап Бендер, той казва медицински факт. Така. И недействителни гласове са изцяло почти съсредоточени в гласовете за общински съветници. И те са 15%. Въпросът е един и то е следния. Възможно ли е недействителни бюлетини в по-голям мащаб всъщност да се окажат много ключови за изборния резултат? Нищо ключово няма в недействителния глас. Той просто не произвежда резултат. Госпожо Пенева, съгласна ли сте тук? Имате ли вие опасения? Аз лично се смущавам от 10% недействителни бюлетини. Числото, дори при това обяснение за 9 милиона гласове. Ние сега ще видим, разбира се, няма да имаме 9 милиона бюлетини на вчерашния вод, който се произведе. По-малко ще бъде. 8, казва но професор. Важен е процента. 10% недействителни бюлетини, ако това се потвърди на национално ниво, за нас като граждански организации е много смущаващо. И нека да напомня, че това беше една от тезите да се въведе машинно гласуване, а именно да се намали процента недействителни бюлетини. И аз не искам да правя политически коментари, защото съм тук като представител на граждански организации, но искам да споделя нашето виждане, че има много голямо разделение в обществото. Нашите наблюдения виждат две Българии. Едната България иска да гласува с машини, тя е образована, тя е технологична. Другата България в по-малките населени места, в ромските квартали, в селата. Те се притесняват от машинното гласуване, искат си хартиената бюлетина. Трябва да намерим някакъв начин тези две полярни общества, полярни тези, които оказват влияние и върху коментарите ни като експерти за това каква изборна технология да се приложи, по някакъв начин да бъдат консолидирани. Трябва да се намери някаква форма на консенсус. Една такава форма беше лично за мен пролетта, много усложнен изборен процес. Избираше се хартиено или машинно гласуване, но по този начин всяка от двете групи в обществото имаше начин да отиде и да изрази своето право на глас. Най-важно е да дадем право на глас на българските избиратели, така че те да се чувстват спокойни да го упражнят, за да бъде властта легитимна, независимо дали тя е местна или е парламентарна. И това мисля, че трябва да бъде една, може би, бъдеща дискусия между парламентарно представените политически сили, да намерят някакъв начин да се продължи напред, защото много бързо ще мине времето до следващите избори, които са по правило европейски, да, по програма. Да, по програма са европейски, така е. Да видим извън програмата какво ни чака. Вчера чухме госпожа Нинова, която спомена сформираната комисия в парламента, че със сигурност ще се проведе заседание, което да обсъди къде са били пробойните този път. Подозирам, че ще има нагласа за разговори от останалите политически формации. Вие призовавахте да се отвори изборното законодателство няколко месеца преди местните избори. Не го направиха обаче политиците. Конкретно беше за протокола от машината. Дайте обаче да погледнем към машините и този скандал, който избухна ден преди самия вод. Доклад на ДАНС, замминистър, неправомерни действия. Обаче детайлите, да, някаква част от доклада се оповести, но все още сякаш хората не са запознати с детайлите. Какво точно е правено, ако е било извършено, ако тези машини са стигнали по места в секционните избирателни комисии, по какъв начин може да ти се манипулира гласа, след като говорим за един принтер, т.е. разписка, която ти изкарва, ти поглеждаш дали това ти е правилният кандидат, пускаше в урната и човешка ръка брои тези разписки, както брои хартиените бюлетини. Какво се случи, професор Константин? Категорично, според мен, да се манипулира вота чрез машини, специално в този случай, не може. Независимо от това, ефектът от машините е катастрофален. По една много проста причина. Ние в момента вярваме си повече в изборния процес с тия машини или по-малко? Отговор, вярваме малко, защото се разделихме на две части. Едните искат машини, другите не искат. Защо това обаче не беше обяснено добре? Това, което започнахте и казахте, защото категорично според вас не може да се манипулира вота, каквото и да е направено на тази машина. Обаче имаше много по-тежък ефект. Довършете изречението ми. Значи разруши се доверието в изборния процес.
Пример Ирландия. Много технологична държава, много грамотни компютърно хората, просто само може да мечтаем за такава компютърна грамотност, като е в Ирландия. Купиха се чисто нови машини. И започна същия спор, който ние водим вече 10 години. За машини, против машини. То при ирландците. Интелигентни, възпитани хора. И накрая, само една година след като купиха машините, без да ги изпробват нито един път в избори, ги утилизираха, т.е. унищожиха. Защо? Защото те не повишиха доверието в ирландския изборен процес. И затова в Европа машини няма. Не защото се лъжа с машините. Такова доказателство аз нямам. Както нямам доказателство и за много други неща. Но те очевидно сринаха доверието в изборния процес. Толкова. Аз не мога да се съглася на 100% с това, което казва професор Константинов, защото те може би подронват доверието в изборния процес в една част на обществото, но в друга го укрепват. Именно това разделение, за което говорихме. И за мен проблема не са самите машини и технологиите на машинното гласуване. Проблема е как се управлява изборния процес чрез машинно гласуване. И според мен тук са най-големите пробойни, за които трябва да отговарят институциите, които пишат правилата. Как точно Централната избирателна комисия управлява процесите по изграждане на всички правила и процедури, за да се прилага машинно гласуване на нашите избори. И именно в този ред на мисли считам, че решението, което Централната избирателна комисия взе в петък вечер, не е правилното решение. И като такава, като български гражданин, аз съм подала една от тези жалби, 8, които са депозирани чрез Централна избирателна комисия пред Върховния административен съд. Точно начина, по който се взе решението, според мен, не беше правилен и затова подадох тази жалба. Изборния кодекс указва какви хипотези трябва да са изпълнени, за да не се пристъпи към машинно гласуване. Тази конкретна хипотеза е една. Касаеща доклада не присъства. Негативно удостоверяване на съответствието. Такова негативно удостоверяване на съответствието, т.е. отказ от удостоверяване, ние нямаме към момента на взимане на решението от Централната избирателна комисия. Напротив, 2 часа по-късно видяхме позитивен такъв доклад. Добре. Именно това подронва доверието в процеса. Действията на институциите, а не самото машинно гласуване като технология. Преди да приключим разговора с вас, понеже имам още един финален въпрос, с поглед хоризонт напред, къде трябва да се пипа изборния кодекс и къде не, какво трябва да правим с машините и какво не. Отиваме към Варна за 2 минутки, за да видим там какво се случва. Емил Дамянов с последна информация за обработването на изборните книжа и това, което знаем като резултати към 10 часа и 38 минути точно. Емо, здравей! Здравейте, изборният ден във Варна почти приключи. Почти всички протоколи вече са обработени. Тук при мен сега е Евелин Жеков, председателят на Общинската избирателна комисия. Здравейте, господин Жеков. Здравейте. Нека започнем от там. Какво показват резултатите към момента за Варна? При 94% обработени протоколи за резултатите за кмет на община са следните. Иван Портних 26,5%. Благомир Коцев 21,4%. Коста Стоянов 18,8%. Тоест най-вероятно говорим за сигурен балотаж между Иван Портних и Благомир Коцев. Тези данни показват това за момента, но пак казвам, не сме на 100% обработили всички протоколи. Имаше ли някакви проблеми при обработката на протоколите? Забелязахме, че имаше известно забавяне с последните няколко секции. На какво се дължи то? Една типична грешка при няколко секции. Това, което са направили, да не обръщат внимание, че за различните видове избор гласоподавателите не са една и съща бройка в избирателния списък. И поради тая причина така се наложи да се поправят някои данни. Какво се отнася до недействителни бюлетини? Има ли такива и какъв е техния брой, ако има? Това допълнително мога да го кажа като информация. В момента все още има няколко секции, които се обработват. Добре. Отрази ли се отпадането на машинното гласуване по някакъв начин? Забави ли обработката? Не, напротив. Даже по-скоро бяхме по-бързо. По-бързо се движихме, отколкото предвиденото в нашия оперативен план.
Много ви благодаря. Това е за сега от тук. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за тази информация. Следим в цялата страна как върви предаването на изборните книжа. Следим и какво се случва в Централната избирателна комисия, където е Ева Костова, така че от нея малко по-късно ще има още подробности. Завършваме разговора си тук с Цветелина Пенева, председател на Обществения съвет към ЦИК и професор Михаил Константинов. Къде трябва да се пипа от тук нататък, ако влезе в хипотезата, да, трябва да има промени в изборното законодателство? Има няколко доклада, които са написани в тая връзка, в това число и доклад на Централната избирателна комисия. Първо трябва да се реши как ще се гласува. На хартия, смесено или на машина. Това е най-важното. От тук нататък, то е разписано когато в закона. Ако се отваря изборния кодекс, всичко може да се променя. Според вас, като председател на Обществения съвет, как трябва да се гласува? Общественият съвет е имал становище в тази връзка. Той препоръчва смесено гласуване с пълно използване функционалности на машинния вод, т.е. машинен протокол. Да има машинен протокол, който автоматично в крайна сметка... Но хората да имат право да избират хартиена бюлетина по желание. Не машина, принтер, да. Иначе казано. Да. Професоре? Аз виждам един много друг важен проблем. Той се повтаря непрекъснато, би казал, че през последните 33 години. Освен с всичко друго, трябва да се преборим с собствената си глупост, която е чудовищна. Ние в момента целият този скандал, който възникна, на какво се дължи? На едни абсолютно глупави действия на един човек, който се мисли за голям специалист, а всъщност е надменен и не действията му не отговарят на позицията, която заема. За заместник министъра ли не употребявам говорите? Не употребявам имена. Да. За доклада на ДАНС говорите? Това е чудовищна глупост. Недопустима глупост. За негово щастие не е извършил престъпление. Защото иначе трябваше в момента да друг яче да се действа с него. Но би трябвало най-малкото, което може да се направи, той да бъде уволнен. Още нещо. Той, след като става този скандал, той е същия човек, който подписва писмо, че всичко е вред. Това е малоумие, бе. Значи има някакво ниво на малоумие. Ние го заринахме това ниво. Докато продължаваме да действаме по този начин, няма да ни върви. Добре, има ли какво да допълните, госпожо Пенева? Съгласна ли сте в този контекст? Аз съм съгласна, че тук има институции, които не са си свършили работата. Но това не означава, че заради това трябва да изхвърли машинното гласуване. Затова казах, проблема е в хората, не в машините. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този анализ. Реклама, уважаеми зрители, и влизаме в следващия ни разговор тук с PR експертите, с които пък да направим равносметката, постигнаха ли кампаниите и посланията своята цел.